Днешният час, спомен за Левски, ще се провежда в детски отдел на библиотеката. Много се зарадвах, когато госпожа Донка Петрова дойде с това предложение. За мен беше неочаквано, защото по принцип по-често аз ходя и правя предложенията какво да ще се провежда в детски отдел. Това беше една прекрасна инициатива и едно прекрасно предложение, особено за такава личност, такава легенда, която е Васил Левски. Аз останах впечатлена от интервютата, от есетата, които прегледах за млади хора, като вас. Наистина, това, което прочетох, и мен ме вдъхнови и се радвам и съм сигурна, че младото поколение има какво да сподели и какво да ни покаже и със своето мислене да се надявам, че тези неща, които тук споделите днес, ще впечатли и останалите. На 19 февруари, това е една голяма дата в нашата история, на този ден ние си припомняме колко силен и колко безстрашен е бил Левски и как безрезервно се принася в жертва за освобождението на своето отечество. Това е най-мрачният ден за майка България. Името му вдъхновява поколение българи, защото от апостола знаем, че смъртта в името на една голяма идея е истински героизъм. Че животът в името на род и родина е най-високият връх, откъдето започва човешкото безсмъртие. Сега, след 141 година, България тъгува, но и се гордее, че има своите синове и че те посветиха своя живот на свободата.
Донка Петрова. Нашето малко крайдунавско селище Тутракан се населява от патриотично настроени хора. Доказателство за това е фактът, че ежегодно изпращам творби на мои ученици за различни конкурси. Една част от тях са сред номинираните, друга част заслужено получават най-високите оценки. И това се повтаря всяка учебна година. Тук присъстващите ще потвърдят, че това е така. Възникна идеята с една част от ученическото творчество да отбележим паметната дата в нашия календар 19 февруари. Ден, в който за 141 път свеждаме глави пред най-великия син на България Васил Левски. Вместо да говоря обаче за апостола на българската свобода, аз искам да споделя нещо. Аз имам честта да обучавам едно изключително признателно и родолюбиво младо поколение през тази учебна година от 9 и 10 клас. Като учителка по български език изживях удовлетворението да се насладя на резултатите от поставените творчески задачи на моите ученици в края на миналата учебна година. Провокирах ги с нови и различни заглавия. Идеята беше да си спомним отново за иконата на българската свобода Васил Левски във връзка с 176 годишнината от неговото рождение. Апостола заслужава много, много повече. В знак на признателност ние му посвещаваме своите редове върху белия лист. За нас той е вечно жив. Предоставям ви възможността и вие да се докоснете до този младежки свят и да узнаете какво мислят съвременните млади хора на Тутракан за дякона. Ученическите съчинения са отличени от Национална фондация Васил Левски и Общобългарския комитет Васил Левски със специална грамота за заслуги. Надявам се да ви допаднат и да заемат своето скромно място в съкровищницата на българското родолюбие. Творбите са част от моя скромен професионален труд. Това е един от начините да се приобщи младото поколение, т.е. вие, към вечната тема, посветена на имената, заради които и днес се гордеем, че сме българи. Желая ви едни незабравими минути, защото вие сте неразделна част от едно връщане назад във времето, чрез един спомен за Левски. Посланието ни е да се множат родолюбците на България. Подаряваме сборника на историческия музей в нашия град с благодарност за съвместната ни дейност при възпитанието на младите хора, и то днес, в чест на 19 февруари, пред запалената свещ и пред портрета на апостола на свободата Левски. Раковски борил се срещу врага Бунтовски. Таен комитет организирал, защото турците презирал. Едно интервю с Левски. Добър ден, господин Левски. Тук съм, за да ви задам няколко въпроса. Първо, нещо, което винаги съм се чудила. Вие сте на 36 години, когато сте били заловен. На тази възраст повечето хора по това време са имали многобройна челяд. Защо вие нямате наследници? Както повечето истински патриоти, аз бях влюбен в родината. Бях твърде заед да спасявам моята принцеса България от ногтите на душмански змей. Нямах възможност да мисля за деца и съпруга. Деца нямам, но не е вярно, че нямам наследници. Мои наследници са всички истински патриоти. Всички хора, които милеят за България.
Всички онези хора, които излязоха от топлите си домове на прашната улица, заедно с семействата си, за да върнат отклонилата се държава в правият път. И България да стане една истинска република. Според вас, кой е най-големият проблем на българският народ? Преди и сега. Ние, българите, виждаме проблемите и тяхното решение, но както преди, така и сега винаги казваме: нека някой друг се захване с това. Защо трябва да съм аз? Чакаме и търпим дълго време, докато най-накрая вече става нетърпимо и някой не си вдигне главата. Тогава вече всички стават да го подкрепят. Така чакахме 500 години, докато най-накрая не се надигнахме истински. Така чакахме и сега, вече 20 години, за да си надигнем главите изпод мафиотския бутуш. Не правим както се казва: дойде мъничка змията, елате да се съберем. А чакаме въпросната змия да наедрее и затластее, че като решим да се съберем, да трябва да положим титанични усилия, за да я премахнем. Може би, ако занапред сме по-инициативни, ще се научим да решаваме проблемите си, докато са още малки, а не като станат вече огромни и се чудим откъде да ги подхванем. Според вас, има ли надежда за България? Има, разбира се. Надеждата умира последна. Докато има млади хора с амбиции и смелост, хора като тези, които в момента се борят за по-доброто бъдеще на България, докато духът на Караджата е още жив, има надежда за България. Какво ще кажете за българското образование и образователна система? Смятам, че нещо толкова важно като образованието трябва да бъде реформирано внимателно и обмислено, така че новите науки и изследвания да бъдат бързо внедрявани, но като цяло системата да не се променя. В момента постоянно се правят реформи, които после се отменят и то без предупреждение, а ученици и учители тръпнат в очакване на следващия изненадващ и ненужен изпит, който само смъква успеха на учениците. Другото, което трябва да се промени в българското образование, е материалът, който се изучава. Учебниците са пълни с ненужна информация, като се пропуска съществената. Всичко е сухо и прекалено на високо ниво. В крайна сметка, учениците или отказват да учат, или губят повече от здравословното време за зубрене на безполезни факти. Просветата трябва да е достъпна за всички, независимо от техните умствени възможности, защото необразованият народ е обречен на погром. Затова и Паисий създава история славяно-българска, като в началото започва с посвещението. За простите българи просто и написах. Прекъсвам се по душа, сърцето ми го иска. Откъде събра толкова смелост, за да се бори за държавата ни и да дадеш живота си за нея? Не смелост, а желание и обич стои в основата на моето поведение. Защо помогна на хора, които в днешно време не ценят постъпките ти? Не съм очаквал подобно отношение. Когато човек се посвещава на другите, не бива да очаква нещо в отплата, а го прави, защото това за него е правилното поведение. Признателността е привилегия на нравствените хора. Какво би направил в днешно време, за да подобриш състоянието на държавата? Руско-турска освободителна война – съвременен вариант. Кулминацията в живота ти е: всяка битка в живота ми в защита на народа и родина е кулминация. Ако имаше още един живот, бих го дал отново за родината. Тя стои над всичко. Какво беше вашето желание и мотивация да се жертвате за България? Единственото ми желание бе да облегча тежката съдба на родината ни и да предам вяра и сили на моите братя и сестри. Мислите ли, че българският народ е сплотен? Трябва да е сплотен. Ако градим всичко заедно и с общи усилия постигаме целите си, а не робуваме на управниците си и извоюваме свободата си, тогава ще бъдем сплотен народ, със знаме, на което ще пише свята и чиста република. Какви бяха последните ви думи? Последните ми думи бяха: Боже, избави България. Какво ви потикна да се разделите с близките си и да оставите смирения си живот на монах? Копнежа за по-добър живот и свобода на роднината. Какво е мнението ви за България днес? В днешно време България не представлява чистата и свята република, за която сме се борили. Не съжалявате ли, че не можахте да създадете семейство? Копнежът за свобода беше по-силен от желанието ми за личен живот. Ако имах семейство и деца, те щяха да робуват заедно с мен.
Какво бихте казали на днешните протестиращи? Бих им казал, дерзайте. Но по-скоро бих желал да се обърна към управляващите с думите да се вслушат в гласа на народа, защото глас народен, глас Божий. Какво ще кажете на политиците? Бих ги посъветвал да обединяват народа, а не да го разединяват. Да не забравят това, за което ние сме се борили. На първо място винаги трябва да е народът, а не те с техните егоистични цели. Ние за това умряха толкова борци за свобода. Току-що наш репортер от Белград е забелязал Васил Иванов Кунчев да участва в първата българска легия на Георги Стойков Раковски. Ето включваме нашия репортер. Здравейте! В момента точно зад мен се види следното. Голяма група от млади момчета и един мустакат мъж, Георги Раковски. Вижте, те се нареждат в редица, точно пред един трап, пълен с пръст. Ето, че започваме преварата. Все силни мъже, които вярват в собствените сили, решени на всяка цена да покажат сила и мъжество. Прескачането започва. Един, втори, трети. Все още никой не успява да постигне целта, да премине на отсрещната страна. Обличаме се от гледката, все нахъсани мъже за победа, мерят сили, но вместо да прескочат огромния трап, се озовават него и с наведени глави и с помощ излизат от дълбокия нежелял трап. На стартовата линия отива едно младо момче, на вид средно на ръст, русо. Засилва се като всеки един от участниците, нищо различно от останалите. И ето, съвсем неочаквано от всички присъстващи, скача смело и уверено. Не е за вярване, но успехът е на негова страна. В публиката се носи въпросът: кой е този младеж? Откъде е? Какво е името му? Чува се ясно един глас над всичко да произнася името Васил Иванов Кунчев от Карлово. Не знаеш, че се продължават да питат къде се намира това Карлово. Отговорът, който се извисява, е в съседна България. Георги Раковски се повиква. Чувам следното. Браво, бе, момче! Това не е просто скок. Това е лъвски скок. От днес не си Васил Кунчев, а Васил Левски. Това е за сега. Вие бяхте свидетели на едно забележително събитие, на една паметна за българите случка, която ще се помни много, много дълго. Бих казал, докато я има България на картата на света и живи българи. Нашата държава и народ никога нямаше да са такива, каквито са днес, ако не беше той. Може би още щяхме да скланяме глави пред поробителите и да изгубим всичко българско и родно, ако той не е отказал да приеме поробителите и робството. Левски е повод за гордост на цяла една нация, не само заради делата си, които са неоспоримо велики. Той е велики заради самата си същност, заради човека, който е. Левски притежава най-чистата душа, до чийто свят съм се докосвала аз с моя малък житейски опит. Дисциплинирано следва каузата си, в която вярва повече от всичко. Левски не напразно е наречен най-великият син на България. Той обича родината си най-много и е готов на всичко за нея. Готов е на жертви и лишения в името на Отечеството. Той за мен е пример за висш действен патриотизъм. В това е величието на националния герой. Левски е и ще бъде, уверена съм в това, най-емблематичният след плеядата, наречена народни будители, пример за всички поколения във всички времена. Няма втора такава личност като Васил Левски. Винаги ще се намери кой да помни най-великият ни герой и дори след стотици години той все ще живее. Нас ни има заради него и мисълта никога да не е съществувал е твърде ужасяваща, за да си я представим. Но това понякога е потребно, за да го оценим, за да преценим какъв е неговият принос за нас българите и за цялото човечество. Левски е и синоним на достоинство, храброст, борбеност и невъобразима сила и воля. Левски е всичко, което можем да искаме в нашата история. Той е символ на цялата борба за освобождението. Светлият лъч в онова мрачно време и в нашето време. Нека бъдем достойни за делото и личността му, защото той е достоен за България. Когато чуя името на Левски, освен че си представям хубав синьок мъж, се сещам, че той е българин, като мен, и се гордея с това. Сега, днес, всеки ден, Левски е изключително нужен на България.
със своите идеи и мисли да избави народа от бездуховното блато, в което е затънал. Ако хората днес са склонни да се получат от дякона, надявам се да открият дълбоко в себе си красивите черти на Левски, а именно честността му, трудолюбието, човеколюбието, упоритостта. Все качества, които се срещат и днес, макар това да е рядко, но много потребни. Днес не сме единни и не сме готови за саможертва, както по времето на Левски. Ако може би със своята упоритост Левски щеше да се бори срещу неправдите и в днешния свят. Може би щеше да поведе след себе си много наши съвременници и да постигне заветната си мечта. Каква ли щеше да е тя? Неговата мечта. Едва ли щеше да пожелае нещо свързано с самия него и с близките му. Не е трудно човек да формулира мечтата на Левски. Благоденствието на народа и родината, на всички свободолюбиви хора по света. Той щеше да бъде обединител на нацията и на човечеството. Да, имаме нужда от Левски и в нашето време той би намерил своето място. А и не напразно ние сме негови наследници. Българи сме и носим в душите си къщи от неговия дух. Нима човекът, пожертвал се да спаси давещото се дете, не е достоен да застане до Левски или до този, който облича и храни, изпаднали в нужда, или тези, които даряват от оскъдните си спестявания, за да помогнат на тежко болен човек за животоспасяващата операция в чужбина. Всеки, който се бори за своите права срещу неправдата, е достоен последовател на Левски. Такова е моето мнение. В днешно време примерите за достоинство и чест ги има, макар и по-рядко. Това означава, че Левски е в нас, че Левски е в душите ни. Левски е в нашето време. Всеки човек трябва да има свой кумир. Във всички човешки дела е необходимо да има, за пример, поне един идеал. Васил Левски. Кой е той? Какъв е за мен, за всеки българин? Днес, в наше време, има много паметници и портрети на Левски, които са поставени в обществени сгради, читалища, училища с цел ние, хората, да вземем пример от дякона. Доказателство за моята правота е тезата, че и аз, и много като мен са избрали за свой кумир Левски. Той е идол на много поколения. А аз се чувствам горд от факта, че много млади българи се възхищават от него, а не се избират за кумир свои наши съвременници. Сега, 21 век, колко от нас имат свои кумири? Колко от нас почитат своите предци, които са живели за своя народ? Има ли днес такива хора, достойни за преклонение? Отговорът е ясен. Ако има, те се бъдат на пръсти. И все пак, никой не би се жертвал за други го. Затова моят кумир е Левски, защото такива хора като него са рядкост. Живял едва 37 години, а е направил много за своя народ и своята родина. Аз се гордея, че съм българин и че живея тук, на брега на река Дунав, в град Тутракан, защото именно през тук са минали дни от най-смелите и велики българи. През 1867 година четата на Панайот Хитов преминава на българска земя покрай Тутракан, чийто апостол и знаменосец е Васил Левски. Това ме кара да се чувствам някакси особено, защото тук, в моето родно място, витае и до днес духът на Левски. Ще завърша с това, което пише на един паметник край Тутракан. Чест и слава на тия, дето знаят да бъдат геройски за тяхното отечество. Начела им левски знаци, в очите им плам. Силни думи, възпяващи дякона и внушаващи патриотизъм. В днешно време малци напомнят тази патриотична песен, възпяваща Ботевата чета. Недостатъчно са тези, които са чували за Левски по света, а той се бори за свята и чиста република. Революционната му идилия го прави учител на революционните борци. Кой е Левски и защо ни е нужен? Моето поколение се нуждае от него, за да има кой постоянно да ни вдъхновява, да се събудим от дълбокия сън и да постигнем желаното в живота. За жалост няма такива хора, които да подражават на дякона или дори и да има, те емигрират в чужбина, където има по-добри условия за живот. Писателят Николай Хайтов се обръща към младото поколение с думите: накъде отива младото поколение, като не познава творчеството
на българските писатели като Вазов, Елин Пелин, Йовков. Как ще има чувство за самонационализъм? И е прав. В днешно време се правят паметници, скулптури, окачват се портрети на Левски. Но с каква цел? Именно за да бъде Левски пример за всеки един от нас. Младото поколение да научи за един велик българин, за неговото дело и борбен дух. Живял едва 36 години, той е направил толкова много за страната ни. Сега е нашето време да покажем родолюбието си, не само в негова чест, а и заради самите себе си. Левски е светец и трябва да помним неговото дело. Той е нашият идол и всеки трябва да бъде националист като него. Дякона изрича: ако печеля, печеля за цял народ, ако загубя, губя само себе си. Тези думи са доказателство за неговото родолюбие. Не всеки би се жертвал толкова млад за държавата си, но щом се жертва е за народа и свободата. Ние, българите, ще носим духа на Левски в себе си. Няма да си спомняме за него само в определени дни. Всеки български гражданин трябва да не забравя делото на Дякона, Ботев и всички останали велики българи и с радост да каже: аз съм българин и се гордея с това. Сини очи и е роден в Карлово. Живял е на земята и е обесен на най-святото място в град София. Левски е символ, който олицетворява общочовешкия идеал за свобода и равенство. Апостолът не е светец, нито икона, а реален хуманист. Той е човек надрасъл времето си. Това е той за мен. Такъв го виждам и в днешна България. Питам се, какъв може да е човек, който е от външност чужда и под име ново, с сърце порасло и за кръст готово. Тези стихове пробуждат у мен представата за един невероятен дух, не побиращ се в рамките на нещо познато. Този човек се бори за идеал, надраснал времето си с събития. Вазов много точно го нарича изпреклонение, невидим демон или сянка, демон и светец. А аз прибавям, че Левски е нестандартен. Той излиза от отъпкания път на премиричеството и конформизма, за да се посвети на каузата отечество и народ. Той е патриот, изключително предан към родината. Той извършва подвиг, загърва всичко лично, готов 100 пъти да умре на кръста Христов. Левски отхвърля робската действителност. С това дава началото на ново бъдеще, на народ. На народ склонил глава, но определил самобитността си. Левски е светлината, която кара повече хора да погледнат реално на положението. Той е силата, която зарежда с идеята за борба в името на хуманната кауза. Идеологията да живееш истински, за своето отечество и своя народ. Левски, през моите очи, е обективен и реален. Той превърна нещата на нашата страна в реалност, а тя е страната ни да бъде чиста. И сега ние я пазим и носим в сърцата си. Васил Иванов Кунчев, Левски, е изключителен човек. Колкото земен, толкова и самоотвержен и отдаден на делото. Много скромност и жертвоготовност стоят от изречените от него слова. Ако спечеля, печеля за цял народ. Ако загубя, губя само себе си. Тези думи са изречени. Разпознаваме го, идентифицираме го по тях. Така той определя мястото си в живота. Казал е също така и: ние сме във времето и времето е в нас. Защото ние определяме как ще продължи нашия ден или живот, а времето определя кога нашата мечта ще се сбъдне. И тогава оставаме следа във времето, като самия апостол на българската свобода, който на върха на житейската пирамида в моите очи. Да, това е така, искрен съм. Рядко храбрите и дръзките са благородни, а още по-рядко хората с най-много власт са най-безкористни. Хората, които дават най-много, са най-скромни. У Левски всички тези качества са събрани в едно. В него са застъпени еднакво мечтателят и човекът на делото. И забележете, не заради самия себе си и за близките си, както е в наши дни, а за Негово величество народа. Питам се, как такъв човек да не предизвика възторг в твоите и в неговите очи. Васил Левски е взискателен към другите, но най-много към себе си. Ето го разковничеството на всеки успех в наши дни. Така изглежда Левски в моите очи. Човек на свобода и човещина. Велик, недостижим, изключителен. Пример за всички в миналото, настоящето и бъдещето. Никога не ще видим отново онова бедно момче, което излага на риск живота си, разпространявайки революционни идеи, стремейки се тези идеи да стигнат по-скоро до народа. То се среща с много хора, с
успява да ги облече, да ги подчини на идеята за бунт и борба. По този начин обединява българския народ и той става единен, страхотен, велик, неузнаваем при отстояване на свободолюбивата кауза. Патриотът и днешните политици коренно се различават. Левски милее за народа, а политиците само на думи, а в действителност мислят единствено за самите себе си. Написаното на високо видно място върху сградата на Народното събрание "Съединението прави силата" е само едно вярно пожелание. Съединението между народ и политици днес не съществува. Или повече е в мечтите. Ако Левски се живи, би се захванал отново с делото си. Съединение и свобода на народа, справедливост навсякъде и във всичко. Има ли хора като Левски сега? Нуждаем ли се от хора като него? Въпроси, много въпроси, на които търся отговор. В том съзнанието ми е той, апостола на българската свобода. Според мен днес има такива хора, които имат смелостта да се изправят пред всеки, който е закъсал и се нуждае от помощ. Но за мен хора като Левски има много малко днес. Загубим ли България? Загубили сме всичко. Много правдиво звучат изреченията от прозорливия Николай Хайтов думи, че ни е трудно да намерим достоен човек като Левски, защото природата рядко влага в един човек толкова много добродетели. Рядко храбрите и дръзките са и най-благородните. Още по-рядко най-властните са и най-демократичните. Не винаги най-умните са и най-безкорисните. Даровитите най-скромните. А у Левски всички големи качества са сбрани в едно неповторимо светло съзвучие. И дали в България ще се появи човекът Левски, който ще ни поведе към светлото бъдеще, ще се появи ли достоен продължител на предначертаното от Левски, за да ни покаже правилния път и накрая да станем една единна държава, една силна държава. Това аз не знам. Едва ли има някой, който да даде еднозначен отговор. Ще се моля един ден това да се случи. Васил Левски е най-емблематичната фигура в нашата история. Не го приемаме само като апостол на българската свобода, а като най-чистата и свята личност, загърбила своето съществуване, за да се посвети на своя народ. В писмото си за Панайот Хитов той разкрива себе си с думите: "Ако спечеля, печеля за цял народ. Ако загубя, губя само мене си." Гениалните думи на себевличане в каузата и безрезервна преданост на народа и делото. Но той, Левски, надминава многократно тези слова, като се стреми да вдъхне подобна сила и на други, борещи се за свободата, лична, общонародна, всечовешка. Той дори за миг не мисли да се откаже, колкото и трудно и рисковано да е това. Ще попитате, кое е моето мнение за присъствието на Левски в обучението и възпитанието на подрастващите. Не е достатъчно. Аз искам най-подробно да изучавам неговите идеи, неговия уникален начин за осмислене ролята на човека в обществото, в борбата, в живота. На мен ми се иска той да присъства в ежедневното обучение на всички млади хора, защото е достоен да бъде моя, наша пътеводна звезда. Убедена съм в едно, че няма друга такава личност в нашата история, толкова чиста, свята, която е сърцето на всеки българин, на всеки човек, докосна се до неговото име, дело, живот. В сърцето на всеки българин трябва да има една малка частичка от искрената благодарност и преклонение пред Левски и към всички като него, велики възрожденски дейци. Надраснал епохата си, прозрял далеч в бъдещето, останал завинаги актуален, вечно млад, заразяващ и покоряващ. Той носи в себе си нещо, което търсим ние днес. Истинските ценности и стойности в живота. Любовта, обединяваща целия свят. Любовта към живота, свободата, човека и родината. Нужен ли ни е днес Левски? За мен отговорът е не, няма такъв човек. Защо пък да не ни е нужен? Аз си пожелавам да се появят няколко идентични на Левски личности, още в наши дни, за да ни помогнат да поемем по оня житейски път, който ще ни отведе в един нов свят, къде социални и икономически дигат величествени паметници и скулптури на Дякона. Окачват се портрети на Левски в училищата, музеи и други институции. Имаме град в България и множество улици
наименовани на него. Но с каква цел именно, за да бъде пример на всеки един от нас? За да се знае и помни от малки и големи един велик българин. Неговото дело и борбен дух, въпреки че е живял едва 36 години, той допринася толкова много за страната ни. Сега е нашето време да покажем родолюбието си. Днес ние забравяме, че благодарността към апостола е благодарност към живота, защото без Левски българският народ надали щеше да постигне националното освобождение. Той е живял за свободата на нашата държава и за това ние сме длъжни да повторим неговите стъпки, да съхраним завещаната от такива като него свещена свобода и съвременното ни отечество. Нов Кунчев. Левски е личност, здраво стъпил върху гърдите на безсмъртието. Левски, стенат на българската революционна мисъл и действие. Завещал своя дух и живот на свободата. Друг такъв герой в България няма. И днес имаме нужда от самообладание и кораж, от сила в трудни моменти. В моите представи Левски винаги е на кон или крака, изправен, готов за следващото действие. Човек, който не е бил нито за миг в безопасност. Не е имал нито миг свобода, но въпреки това е с огромна лъчезарна усмивка на лице. С едно смедно слово на и бунтовни песни на уста, който висококлас е пял дори в студ и мраз. За възхищение на всички. Той изрича думите: ние сме във времето и времето в нас, които ще останат в своята съкровищница на човешката мисъл. И той остава във времето, във всички времена, минали, настоящи и бъдещи. Така изглежда Левски през моите очи. Така влезе в нашите сърца, едновременно като апостол на свободата и апостол на човещината. А в неговото име стана символ на нравствената сила и честта. Превърна се в благодаряващо начало на и причастие за българите. Давам думата на някой от гостите, ако желае. Заповядайте. Аз искам да ви поздравя за изключително нетрадиционния урок, направен толкова увлекателно, и поздравявам преди всичко вас, изпълнителите, и вашите учители, които така са ви мотивирали. Знаете, че месец февруари е месец на трезвеността. И аз искам само за секунда да се върнем на това, което вие знаете всъщност, че документите свидетелстват за това как Левски е бил пълен въздържател. Той не е пил и не е пушил. По негова препоръка през 1869 г. в Карлово се създава младежко въздържателно дружество. Левски е искал народа да е винаги нащрек и трезвен, за да може да оцелее и да победи. Искам да ви кажа само няколко думи негови, да се върна към тях. Алкохолът най-много замайва човека. Пияницата без да иска може да издаде. За делото пиянството е от шума по-лошо. Само да ви попитам, кое е най-важното ваше дело, на което алкохолът може да навреди за вас самите? Или дела? Защо е добре да сте винаги трезви? Се усмихват. Защо, ученици? Защо? Защото, знаете, алкохола също е вид дрога. Когато човек е под влияние на алкохола, стават много происшествия, стават много разводи, разболяваме се от различни болести под непредпазливост, раждат се деца с увреждания и човек, колкото и да е кадърен и да има способности, в крайна сметка, когато употребява алкохол, не може да се реализира. Моя апел към вас е: бъдете като Левски, следвайте мечтите си, но винаги трезви. Аз искам първо да благодаря на вас, младите хора, защото вие сте опровержение за това, че младите хора са толкова кулени, че вие сте лошите, че във вас няма бъдеще. Напротив, вие доказвате, че вие сте бъдещето, вие сте истината и вие сте нашето утре.
Но чувайки всичко това, което сте написали, наистина свалям ви шапка и моите поздравления от мое име, от името на читалището като културна институция.